утро, приятели! Тъкмо съм тръгнал от Хасково за Първомай. Там ще ходим да се разбравим малко с местни данъци в Първомай, община Първомай, защото ме прецакаха с данъците за 2 коли като цяло. После ще ви разказвам за какво да видя реч горе-долу. И така, още от сутринта, защото трябваше да ходя да си изкарам още една сметка към ОББ банк. И още от сутринта там те ме изнервиха с задаването на умни въпроси от сорта на дали имам роднинска връзка с някакъв депутат. И викам, те да знам, и това връзка има с това да си изкарам дебитна карта. И те ми казаха, че е задължително там поле такова на това. Точно блъска. И така, те ми казаха, че трябвало да се посочи. И аз казвам, не знам, пишете, че няма, ако излезе нещо. Това е в мой плюс като цяло. Сега преди малко се скарах с един човек на пътя. Защо не съм се скарал много, просто той спря от би, аз спря до него, отварям джана, викам, брат, не караме Ферарите, викам, че да ми намаляш с 30 на извънградски път, че да минаваш покрай подупките пъти. Човека караше Volkswagen Charan, нещо такова. 25 годишна барака. Той и аз карам 25 годишна барака, обаче мен не ме е жалко на себе. И малко се поздърпаме, обаче няма проблем. В смисъл, според мен аз съм си прав, няма за какво ми намаля с 30 на извънградски път и да не мога да го изпреваря, защото идваха коли отсреща. Значи спряха ме, защото съм бил без фарове, написаха ми това е така и просто тръгнаха хората. В смисъл, добре, спря да снимам. Сейте още малко, поне да нема яко само мене ще спрете, бе. Баси хората. 20 лева за без фарове. Викам, хубаво, пишете, какво ви кажа. Баси опа. Баси опела, няма такъв вървеж, няма такова... Няма такъв звук, баца, его. Още по-каля на този ден. И така днеска равносметка за деня, какво сме направили и какво не сме. Като цяло. Ходихме там на Първомай, свършихме се наполовина работа. Пишеха ми фишки, много мразя полицайите, пишеха ми фишки там. Това съм си виновен, обаче те за какво трябва да ме спират така. Човека полицая направо маха тази палка, тича към пътя и вече маха, спирай. Добре. Ще ги преживеем да тези 20 лева днева. Не можах да свърша работа на цяло, защото бях забравил един документ, обаче поне този път ми обясниха съвсем спокойно и съвсем ясно кое как трябва да направя, за да си оправя глупости в Първомай. И така, как държавата ме прецака. По принцип всичките им работи, като там данъци и така нататък, всичкото има електронно като цяло. Обаче отивам там в... Няма значение, исках да продавам скапаната кола, само че не можах да... Продавах я с пълномощно, не можахме да я прехвърлим и трябваше да си откупя другата кола. Която кола скоро ще видите. Или пък по-скоро не, защото Opel Astra 93, на кой му се... Опа, тя е нататък. Opel Astra 93, на кой му се гледа. Добре, отидох, откупих си колата, защото проверих
ходих пак до Първомай там в данъчето, проверих дали има данък за тази кола, казаха ми, че няма данък за тази кола. И пускам колата да се продава, колата се продаде, после човека е отишъл до нотариуса, нотариуса му казва, че колата има данък. Така. Отивам пак до Първомай, донесе данъци пак, няма никой. Връщам се тук до Хасково, минавам през 3 или 4 изипея там, да питам за какво става на въпрос, да ми обясетите нещо, да ходя да си платя уж данъка, който имам за плащане, само че данък аз нямам като цяло. Колата изобщо не се води, че в данъчето в Първомай трябва да ми вземат парички като цяло. И заради това стана това недоразумение. Аз днеска там отивам, почвам се заяждам, викам системата. Вие много шибана и тя личката ми вика, обиждаш ме така, защото аз работя за системата. Нормално да работиш за системата, като работиш в месец данъци в Първомай като цяло. Ти си баш системата. Дето се вика. Опа. Вика, ти ме обиждаш така, викам, добре. Няма проблем, обиждам, не обиждам, това е. И като цяло обаче, сега ще оправим работите, ще пусна колата да се продава. Да може да си възстановя поне една част от парите, които съм дал за тази кола, защото аз съм я продал първия път за 1200-1300 лева. Откупих я за 1900, защото човека беше сменял там съединители, мединители и така нататък, беше хвърлил някакви пари по нея. Тази кола ми лежи сега в момента 2 бона. Почти. Кои 2 бона трябва да ги върна. Хубаво поне, че не теглих някакви кредити и такива глупости, че сега ще я имам кредит и кола. Ева няма нищо. Можете да напишете долу в коментарите кога да има, кога да направя клип с колата, или пък може да направя клип с колата съвсем скоро и да го пусна. Обаче преди това трябва да си намеря някой, който да ме издърпа от там, където ще ходя, защото там отиде ли се е тази кола. Или ще стават таван гуми, или чак на пролет ще се я взема. Ще източат буталата, ще хвъркне двигателя. 9:30 вечерта отиваме да потренираме малко, да си направим днешната тренировка. Отиваме тук на едно ловчета на близко, където си вкъщи. Е малко да се сгреем, защото е малко хладничко. Днеска по някакъвто време списах там с Мартин Рицарски, колегата влогър. И малко я изгафил човека, защото сега в момента е в това във Виетнам. Виетнам по принцип е най-ефтината държава за живеене, само че човека го е закъсал с парите. И ми стана много тъпо, защото нали там има мърч той. Обаче мърча му там, главно в неговия сайт, има снимка само на дрехата и отдолу цената. Питах го защо така, смисъл няма ли кой да отиде да си вземе там от неговия мърч, някакви негови приятели, да снимат там някакви по-така снимки и да пуснат снимките на мърча, да ги пуснат така с истински хора, как стоят и така нататък. И обаче много тъпо ми стана, защото човека каза, те моите приятели, значи можаха да си купят от гаражите рапърчета, вика, взеха си от тях мърча, обаче на мен не искат да ми помогнат, поради не знам каква причина. И така, още взето смисъл не е яко така. Примерно аз ако имам сега приятели, където да... Аз ако имам мърч и така нататък, те приятелите ще им помогнат там с това мърч и така нататък. И затова сега отиваме да тренираме малко и...
Часа е 10:05, мисля, че беше. Скапах си ръцете. Утре се уруши мускулна треска. Обаче няма нищо. Трябва да се тренка. И така де. Писах си там с Мартин Рицарски. Каза, че след около 2-3 седмици ще се върне в България. Ще помисли над въпроса да го направи това нещо, което му казах, че ще е някакси маркетингов трик и така нататък. И така, в смисъл имам нещо на предвид с него. Надявам се да ме отрази и да иска да снимаме. В смисъл, можем и двамата сме сполезни като цяло. Да не бая, се изморих. Сега отиваме вкъщи. Вечерям и ставам утре рано за работа. Рано, не знам колко ще е рано, към 8 малко ще става. Там се оправим и газ отиваме, вършим физически труд срещу пари. Защото няма начин, за в момента трябва да се работи. Поне за сега. По-нататък вече ще видим как се развият обстоятелствата. Студено е. Надявам се и тези дни много скоро като цяло да почнем и строенето да правим крачки или пък да тичаме лек крос. Обаче за тази цел трябва да си лягам малко по-рано. Нещо стана и прекъсна видеото. И така, общо взето разказах ви днес горе-долу какво съм правил. Потренирахме. Утре се надявам пак да снимам. Ако всичко това ви е харесало, палете нагоре, subscribe бутона, абсолютно безплатно е, но ви помагате адски много. Ето и корсичката. Чао, до нови срещи!